Продължаваме с постижения и награди. Отборът на Варненския свободен университет Черноризец Храбър е на първо място в националното студентско състезание по административно-правни науки, което се проведе през януари в Върховния административен съд. Мои гости днес са представителите на отбора Славена Георгиева, капитан, Кремена Костадинова, Мария Божинова и Гергана Стоянова, която е треньор. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте. И честита награда. Благодарим. Това е първото по рода си състезание. Вие като капитан на отбора да ни разкажете какво включваше това състезание. Значи състезанието включваше решаване на казус. Този казус ние го получихме 7 дни преди датата на самото състезание и заедно с нашите треньори трябваше да си подготвим позициите и на двете страни, тъй като на момента трябваше да се изтегли жребият за това ние дали ще сме жалбоподател или ще сме административният орган. И казусът всъщност беше за един американски гражданин, който обжалва инструкция под законов нормативен акт на министъра на вътрешните работи. Сред каква конкуренция се проведе това състезание? Участвали са доста юридически факултети към български университети? Да, участваха 6 университета от България. В жребия се падна ние да се изправим срещу отборът на Югозападен университет Благоевград. И ние се паднахме в жребия да защитаваме позицията на жалбоподателя, а нашата конкуренция защитаваше позицията на административният орган. Трудно ли беше решаването на този казус за вас след тази подготовка, която получавате в юридическия факултет на Свободния университет във Варна? Подготовката, смея да твърдя, че за това кратко време беше много добра. Благодарение на менторите, които ни подготвяха, те бяха постоянно готови за нашите въпроси, постоянно ни изпращаха материали, ние също търсихме и смея да твърдя, че подготовката ни беше на ниво. Нека да чуем и мнението на вашата менторка, която е в нашето студио, но всъщност вие сте били обучавани от двама ментори, нали така? Точно така. Здравейте. Много благодаря за поканата. Преди да навляза в детайлите на това много екстремно състезание при много екстремна обстановка, защото се провежда в сесийно време, искам да представя този отбор от моята гледна точка. Този отбор, този екип представи не само Варненския свободен университет, той представи Варна. Той представи областта. Той представи младите хора във Варна, техния устрем. И това за мен е отборът на можещите, знаещите и на смелите. Затова аз съм изключително удовлетворена и благодаря на съдбата за големия късмет, че имах възможност да се запозная с тях. И да дам скромния си опит от експертизата, която имам в административното правораздаване. Вие сте с 22-годишен юридически стаж и 15 години съдия във Варненския административен съд. Да, от които 15 години съдия, административен съдия във Варненския административен съд, с ранг на съдия в Върховен административен и Върховен касационен съд. Този ранг го имат почти всички съдии след един определен период от време. Как работихте с тези млади хора? Казахте, че сте изключително впечатлена от тяхната дейност. Как ги мотивирахте и какви съвети им давахте? Малко време са имали за подготовка, кратко е било. Да. Въпреки това са се справили блестящо. Справиха се блестящо. Ние с тях се запознахме точно преди един месец, мисля, че. Така организирахме времето си, че подготовката за състезанието мина на много високи обороти. И пак казвам, трябва да се отчита и това, че те бяха в сесийно време. Налагаше се да разпределят времето си между работа за някой от тях, между нощното четене, за да може през деня ние да работим върху състезанието. И тук е мястото да кажа, да отбележа особеното място на другите двама ментори.
доктор Марина Михайлова, която е дългогодишен съдия във Върховния административен съд, повече от 25 години, гледала различни казуси по различни материи, изключително добронамерен човек, с която те имаха, а и аз заедно с тях, онлайн връзка, като при онлайн обучението. Вече имате опит. Да. И професор Олга Борисова, която им даде началните насоки за общо, за опресняване на общата теоретична подготовка, защото отбора се състои от петокурсници, а дисциплината се изучава във втори курс. Казуса беше доста, с доста висока степен на фактическа и правна сложност. Имаше много международни елементи, имаше сложност от към фактическа страна. Жалбоподателя беше чужденец, американски гражданин. Нямаше съдебна практика по това, нямаше и библиография много, но те се справиха прекрасно. И аз съм така много впечатлена от тяхната бърза екипна реакция. Бяха на ниво, отработваха всеки въпрос и всяка задачка, която ние менторите им поставяхме. Помогна ли ви това участие в състезанието да се запознаете по-подробно с самата съдебна система и с работата в съдебната система? Ами да, страшно много ни помогна работата по казуса и участието ни в това състезание. Ние реално влязохме в ролята на адвокати и наистина беше много приятно. Наградата ви е стаж в административния съд. Това предизвикателство ли е за млади хора като вас? Предизвикателство и всъщност много приятно предизвикателство, понеже това е една невероятна възможност, която не всеки получава и ние със сигурност ще се възползваме от нея и сме много благодарни, че ни беше предоставена. Това всъщност не е първото ви участие в такива подобни. Това е първи такова състезание, първи такъв конкурс. Но вие сте имали участие и в други подобни, пак на такива тематики. С какво ви помагат тези участия и с какво ви обогатяват? Трудно е, разбрахме, в сесия сте били. Едновременно с това сте се подготвили за това състезание, но с какво ви помага, какъв е опита, впечатленията, които черпите от такъв тип състезания? И защо е важно да се организира такива състезания? Важно е, защото на първо място това е едно предизвикателство. Преодоляваме стреса и бариерата, която имаме. Запознаваме се с други наши състуденти от други университети. Обменяме опит. И във Варненски свободен университет имаме предимството да ни подготвят практици. Практиката е много важна, според мен, в днешно време, понеже учебниците могат да се прочетат, да се научат, да се подготвим за сесия, но това, което преживяваме и виждаме, е много ценно. И тези практици точно ни дават пламъчето, което ни е нужно да четем и да надграждаме себе си с всеки изминал ден. Защото специалността, която сме избрали, не е лека и иска постоянно четене, надграждане. Изобщо не е лека. Съгласна съм с вас. А как се насочихте към тази специалност и конкретно към Варненския свободен университет? Ами, аз винаги съм искала да изучавам точно право. Самият университет за мен, понеже е близко, нали, в моя град. Също така има много възможности, които предоставя. Аз проучих предварително. Той е на много висока степен отличен. Има много висока оценка сред другите университети и точно това мен ме мотивира. Също така съм получавала много добри отзиви от други студенти, които са завършили. Познавам хора, които са се реализирали на много професионални места и точно това, нали, ме насочи.
А при вас сбъднаха ли се очакванията вече след толкова години обучение в Свободния университет? Абсолютно се сбъднаха, дори се надвишиха. Аз лично имам още едно висше образование и мога да направя сравнение, че във Варненски свободен университет наистина ни преподават хора от практиката. Всички са адвокати, съдии, върховни съдии. И има много какво да научим. По този начин се доближаваме до практиката. Самото обучение не е чисто теоретично, а е много, много близко до практиката. Което е изключително важно за подготовката на всеки един юрист. Точно така. Вие с какви чувства ще си тръгнете от Свободния университет, защото сте в такъв етап на завършване? Ами с топли чувства, с много добри емоции, спомени и с една носталгия, защото все пак тръгваме от Варненски свободен университет и те са ни подготвили малко или много за живота. И... Асистент Стоянова, през вашия поглед и богат опит, младите хора насочват ли се към тази професия? Привлича ли ги тя и с какво ги привлича? Защото това не е лесна професия. Абсолютно сте права. Младите хора, не само тези, младите учещи хора са нашия капитал, нашата инвестиция в бъдещето. А те имат един безценен актив, който е по-ценен от пари. Те имат актива на свободата да избират и те са избрали. Те са направили своя избор. Те са сложили своята цел и сега вървят, пак казвам, смело, с много ясно отношение към предизвикателствата и пример за това е тяхното представяне на това национално състезание. Те вървят уверено към целта. А системата, както съдебната система, така и системата на държавната администрация, на бизнеса, имат остра нужда от тях. Тези системи обществото ги очаква. Очаква ги с нетърпение и най-точната дума с надежда. Да променят света, нашия малък собствен вътрешен свят и света, в който живеем тук в България. Правото е една много древна мисъл на Целс. Изкуство на доброто и справедливостта. И аз много пъти съм им казвала, не само на тях. За да станеш добър юрист, първо трябва да си много добър човек. Да носиш доброто, защото то е материализирания израз на справедливостта. Но тук е мястото да посоча, може би, една дълго дискутирана тема и въпрос. Академичното образование по нашата специалност страда от един дефицит, според мен. Какъв е той? Липсата на достатъчно пълноценна и пълнообемна връзка между академичната, между теорията, правната теория и съдебната практика. Живота е многолик. Обществените отношения се развиват изключително динамично и понякога законотворица леко изостава в регламентирането на и производството на такива норми, които да регулират всяко ново възникнало обществено отношение, да го регулират. Най-добре се учи професията, защото тази специалност е една с една изключителна практическа насоченост и на всеки завършил юрист първата му стъпка в професията е в съдебните зали. И колкото повече ги водим в съдебните зали, ние с този отбор бяхме на едни открити съдебни заседания на 8 януари преди състезанието. И там се вижда като на екран какво може и какво не може. Какво трябва и как трябва и как не трябва. И те без много теоретични разсъждения и без много дискусии, те си отговориха на тези въпроси прекрасно. Но мисля, че законодателят е длъжник на студентите в тази специалност. Дано и не само. Дано да работят в посока да се избегне този проблем. Благодаря ви за това участие. Успех ви пожелавам
И още веднъж поздравления. Напред и нагоре. Продължавайте. Благодарим. И ние благодарим за поканата.